двора на Старо Железаре. Засадили сме току-що райграса. И още е празна полянка, не е пораснало. Това всичкото отзад, по-тъмната част е райграс. Сега правим плочника. Чакай да се завърта да покажа аз малките ни послушковци, дето избягаха без мама Еми на улицата и сега са наказани 5 минути да чакат преди да излезнем. Така ли е, Софи? Ама какво правиш? Не слушахте ли мама Еми? Какво права София? Кажи, какво прави мама Еми? А? Записвам ли баткото? Записвай някой друг. Ето баба Нина. Работят тук хората. Яка вида! И тя иска да види. Да. Ето го батето. Ето и полянката пред къщата. Софи, много ми пречиш, мамо, да снимам. Идвам, давай, София. Къде отиди батето? Оле! Айде! Почакаме! Странното загазихме! Що? Ами! Що опашката ме? Кърчилото беше в мокрото! Няма нищо, тя ще изсъхне. Айде, почакаме! Тръгвай! София, брой на батко, че да тръгне. То? Айде, готови старт, каза. Няма да и вие ни тръгнете! Кажи му, то, ти, ти, ту, та. Айде, тръгвайте! Няма да тръгнете, докато и вие ни тръгнете. Айде, почакай! Искам да те снимам как ще вдигнеш хвърчилото. Няма да го стигнем. Аз чакай. Много си хубава с това венче, пиленце. С великденчета цяло венче? А? Ето ги, великденчетата, каква са голяма полянка. Навсякъде нацъфтяли. Какво ми показваш, бате? Цветенце? Да. Виждам, мамо. Сега ми слагаш на ушенцето. Аз искам да снимам малката принцеса с венчето. И аз искам венче. Разбира се, че и на теб ще сложим. Софи, дай усмивка, целувка на мама Еми. Софи, дай ми целувка. Аз искам такова венче, искам от тези жълтите. София, обърни се. О, добре, батко, на тебе и жълти ще ти сложим във венеца. Добре, и от жълтите. Ще отидеш ли да се набереш? О, там е вода. Добре, аз ще прескоча. Там е вода.
Това вече са разбрали, ще стане райграс. Това е голямко. Ще има тревичка, дръвчета и цветите пред съседната фасада. Тая гадория насреща ще изчезне. Тук ще има други работи. Ниско растящи, да ни крадат гледка. Този иначе толкова смислен аксесуар има всенародно допитване какво да правим с него. Ето колко културния дом. Опа, дядо Милчо. Сигурно е чел лекция.